Здравейте, момичета! В днешното видео ще ви покажа как да носим три различни стила дънки. Какво имам предвид под стил? Ами, различна кройка дънки. Всички дънки, които ще ви покажа тук, съм избрала от каталога на Avon и ще ви покажа с какво аз съм избрала да ги съчетая и с какво според мен седат най-добре. Почвам първо с skinny дънки или дънки, които седят по крака, малко като тип клин. Тези дънки са много нашумели през последните години и са и дънките, които аз имам най-много в гардероба си, които предпочитам да нося. Просто са ми най-удобни и най-лесно могат да се съчетават с всичко. Обичам да ги съчетавам с такъв тип боти, които не са нито много ниски, нито много високи. Също така, защото самите дънки са много изчистени, по тях нямат никакви скъсани детайли или някакви бродери, може да заложите на една малко така по-груба обувка. Както виждате, тук подметката е малко по-груба и според мен седи много интересно. Към този тоалет съм решила да добавя и ето този колант, който аз много харесвам. Той отново е от каталога на Avon. Аз харесвам животински шарки. Ще ми интересно, ми кажете и вие в коментарите дали харесвате. Много хора имат против тях. Според мен седат много стилно, ако не прекаляваме. Аз ги харесвам, когато са само за акцент, когато чантата е в такъв животински аксесуар или в случая колана. Обичам към тях, освен шарени аксесуари, да добавим и малко цвят. В случая съм решила да освежа туалета с ето този жълт пуловър, който е прекрасен за есента и за зимата. Хубаво е през студените и зимни месеци да добавим малко цвят в гардероба си. Не е задължително носим само черно, въпреки че аз в момента не давам добър пример. Но не оставяйте хубавите цветове в лятото, може да си ги носим и през студените месеци. Продължаваме там с вторият стил дънки с кройка, която се нарича бойфренд. Това са малко по-развлечени дънки, които са с малко по-ниска талия. Често по тях, между другото, има и разкъсани детайли, също така бродери. Просто те са така по-младежки и по-интересни. А аз за тях имам едно правило. Ако ще ги нося, винаги трябва да ги нося с блуза, която е така по-прилепнала. По принцип съм фен на по-развлечените пуловери, по-големите и дълги блузи, но не мога да ги съчетавам с такъв тип дънки бойфренд, защото когато отгоре сме развлечени и блузата е така по-голяма, отколкото трябва да е, и дънките или панталона също са такъв стил, някак си се получава една асиметрия. Затова харесвам такъв тип дънки да съчетавам с малко по-прилепнали блузи, за да се уразмери всичко и да изглежда като един балансиран и красив туалет. В случая съм избрала да съчетая дънките с кецове. Според мен стайлинга на такъв тип силует дънки бойфренд е най-добре да съчетаете с някои небрежни обувки, като кецовете или гуменките. Но друго нещо, което обичам, е да съчетавам небрежни неща с малко по-стилни аксесуари. И в случая съм избрала ето тази чанта в цвят бордо, отново от каталога на Avon, която според мен се вписва прекрасно с туалета. Не е задължително, когато дънките са бойфренд и са толкова небрежни, раздърпани и всичко друго да е така. Не е нужно да намъкнем свитчер и раница. Една красива чанта с ни изчистени обувки или в случая с малко така шарени кецовете, седи много красиво. И последно имаме и може би най-сложните за носене дънки, които са тип Charleston. Тези, които са с кръчол, който се разширява в края. Аз тях намирам да най-лесно да ги нося с обувки на висок ток. Според мен седат добре както с обувки на висок ток с тънък ток, така и с такива с дебел. В случая съм решила да ви покажа туалети, които са подходящи за есента и за зимата. И ви ги показвам съчетани с ето тези боти с така дебел ток и с дебела подметка. Този тип дънки, които привличат вниманието главно към краката, е хубаво да се носят препоръчително, нали? Е да се носят от малко по-високи жени, но дори да не сте висока жена, може да обувате една обувка на висок ток и да създадете един много красив силует. Затова аз съм ги съчетала с ботите. Като нагоре съм оставила нещата семпли със същата черна прилепнала блуза от миналия туалет. Това бяха трите ми предложения за туалети и за това как да носим три различни вида дънки. Може да проверите в каталогите на Avon. Ще намерите не само страхотен избор от дънки, ами също така и от аксесуари. Имат много хубави шалове, чанти и портмонета на мен също много ми харесват. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате и ако все още не сте се абонирали за канала на Greenbox, да се абонирате. Чао!